Ваше Високо Преосвещенство, от мига, в който една неголяма процесия българи изминава краткото разстояние в една тъмна декемврийска нощ от Балкапан хан до мястото, където папския легат в Цариград има своето присъствие, за да връчи една молба за присъединяване на Българската църква към Светия престол, се изминало много време. Но в тези 500 метра ние, българите, с тази своя постъпка изминаваме един исторически момент. Имаме един исторически скок, който дава своите плодове в годините. Ето 150 години по-късно Българската католическа апостолическа църква от източен обред продължава да присъства в нашия живот. Бих ви помолила да ми кажете каква е вашата оценка, пастирската оценка за това присъствие. Преди всичко благодаря на вашата телевизия Supervision, национална телевизия, кабелна от Ямбол, за вниманието, което отдавате на това наше скромно, но много мило и хубаво тържество и за нас много значително, защото, както и вие казвате, то се осъществява днес в рамките на тази юбилейна 150 годишнина от присъединяването на част от българския народ, борбата за екзархия, независима в България, присъединяване на една част от българския народ към католическата църква. Това присъединение, което се е осъществило в Цариград в 1860 година и бихме казали като едно историческо последствие на толкова други опити за унии или осъществяване на известни унии в историята на България от времето на цар Борис, кръстител на българите, по времето на цар Калоян, Петър. Така че унията от 1860 година е само едно продължение на всички тези исторически събития, на които днес ние сме потомци и наистина сме щастливи, че сме такива. Защото макар и една малка част от българския народ, която се намираме в пределите на България, дошли от Гръцка Тракия и Македония, ние днес представляваме тази католическа църква, която е реалност в България, която се нарича католическа църква от източен обред в България, с седалище в София на католическата апостолическа екзархия. Аз се радвам, че днес в Правдино, недалеч от Ямбол, това прекрасно село Правдино, мога да извърша в тази юбилейна година обновяване на този храм, който е повече от 105 години. Следователно, може да кажем, един от нашите първи храмове след присъединяването ни към католическата църква. Това е за нас събитие. Монсеньор, България е свързана с името на двама папи. Негово светейшество Йоан 22, който в България е бил като папски нунци, известен като Арканжел Ронкали, оставил значителна следа и в Ямбол, и в историята на католическата църква. И негово светейшество Йоан Павел II, който за съжаление не беше в Ямбол, но в замяна на това беше в България и остави спомен добър във всички нас. Моят въпрос е, очакваме ли негово светейшество Бенедикт XVI да дойде в България? Какви са разговорите по този въпрос? Разбира се, че го очакваме и ако го поканиме, а това зависи от много неща, най-напред от неговата програма и неговите възможности и от една покана, която трябва да бъде отправена от Епископската конференция на Католическата църква в България, заедно с българската държава. Защо не? Възможно е. Всичко е възможно. Монсеньор Ронкали в 1925 година, както вие казвате, по-нататък бъдещият папа Йоан 23 е изпратен само за няколко месеца в България, за да организира живота на католическата църква от източен обред в България и остава 10 години. И след това става папа. И не само папа. Днес той е блажен и е на олтарите на католическите църкви по света.
Следователно, тези, които са минали през България, са наистина хора, които са достигнали до една висота и в църковната иерархия на църквата. Не трябва да забравяме Формоза през 9 век, който идва тук за да преговаря за покръстването на българите, по-късно станал папа Формоза. Йоан Павел II, един велик славянски папа, който дойде в България, разбира се, според физическите възможности, не можеше да обиколи много места, но той дойде в България и това беше за нас едно голямо историческо събитие. Аз се радвам да кажа, че аз съм ръкоположен за епископ от папа Йоан Павел II, базиликата Свети Петър в 1994 година. Следователно, следите на този също не по-малко велик папа продължават и днес в България. Имам още много въпроси към вас, Ваше Високопреосвещенство, и те са свързани с двама блажени, свещеници, които са били в нашия град. Става въпрос за Йосафат Шишков, става въпрос и за починалите и загинали от Народния съд, осъдени свещеници в процеса за Дампера, известния процес, но сега просто няма време. Надявам се, че някога пак ще ни гостувате и за един по-дълъг разговор, защото това представлява интерес за нашите зрители. А сега искам да ви кажа, че само след няколко дни нашия град на Свети Дух празнува своя ден. Ямбол има своя празник. И бих помолила вие, като духовен пастир, да дадете своите духовни напътствия и своите пожелания към ямболци, защото в крайна сметка ние всички сме Христови чада. Много е хубаво, че Ямбол има като покровител и патрон на своя град Свети Дух. Това е Бог. Третото лице на Света Троица, Бог Свети Дух, този, който в иконографията е рисуван често пъти като гълъб, а всъщност чрез Светия Дух Бог достига до нас в своите най-добри внушения, мисли, чувства. Така Бог ни укриля и от много неща ни предпазва чрез Светия Дух. Всички ние, кръстени християни, получаваме по един особен начин, заедно с кръщението и Свети Дух. Свети Дух е този, който е носителя на знание, на разум, на мъдрост, на сила. Следователно, той е този, който наистина може да ни направи да бъдем силни във вярата. Да бъдеш силен във вярата означава да бъдеш преди всичко по-силен от себе си. Да победиш злото в себе си, да победиш злото, което те заобикаля, и да отвърнеш на злото с добро. И моето пожелание към всички жители на град Ямбол, които живеят под покровителството на Светия Дух, да бъдат силни във вярата в този Христос, който ни е водил и продължава да ни води по пътя към небето. Този Свети Дух, който да ви укриля, да ви помага да бъдете по-добри, особено в моменти на криза, когато всичко е трудно, да можем да преодолеем всички трудности, които са пред нас. Имате покровител с огромна сила. Аз ви пожелавам да живеете с него и да бъдете хора, които просите неговото покровителство, неговата сила, неговото застъпничество. За всеки един от вас, за вашите семейства и особено за хората, които по един или по друг начин страдат от бедност, болести или някакви други недъзи. Бог да бъде с вас чрез силата на Светия Дух.